Свещ последният вик на зловещата гора в сърцето на Стара планина, далеч от населени места, се простира гора, за която местните хора не говорят на глас. Те я наричат зловещата гора. Дори през деня сенките там изглеждат живи, а нощем сякаш дърветата шепнат имена на изчезнали души. Легендите разказват, че преди векове в гората е живял отшелник, който се е занимавал с черни ритуали. Когато местните опитали да го изгонят, той призовал духове, които се вселили в дърветата и корените. От тогава никой не е оцелявал, ако е пренощувал там. Решението една студена октомврийска вечер група от 5 приятели, Даниел, Виктор, Мила, Георги и Лора, решили да проверят легендата за зловещата гора. Ще е забавно, каза Даниел, разпалвайки факела. Само нощувка и ще направим видео за YouTube. Със сигурност ще съберем лайкове, Мила обаче потръпна. Не знам. Историите за тази гора звучат реално страшно, страхливци. Прорикна се Виктор. Ако не го направим ние, някой друг ще го направи. С фенери, спални чували и раници с провизии те се отправиха към гората. Вятърът носеше студената есенна мъгла и шепот отдалеч, влизането дърветата бързо заглушиха звуците на града. Всеки шорох се чуваше ясно, шумолене на листа, скърцане на клони. Вятърът носеше странен мирис на гниещи листа и нещо още по-студено, сякаш самата смърт беше паднала сред тях. Чувахте ли това? Прошепна Лора, от здрача се разнесе звук, стъпки върху сухи клони. Никой от тях не се движеше пред тях, вероятно е някоя сова или животно, опита се да ги успокои Георги, но гласът му беше треперлив. Първите признаци след около час вървене те стигнаха до малка поляна, осеяна с камъни, подредени в кръг. В центъра лежеше изсъхнала човешка фигура, обвита в кожи и платове, покрити с прах и мухъл. Това е обряд, прошепна Мила. Някой е правил нещо тук. Внезапно земята под краката им се разтресе. Камъните се завъртяха сами, а фигурата сякаш оживя. От нея излезе хриптящ глас: непоканени, ще останете завинаги. Фенерите трепереха, а вятърът утихна. Тъмнината около тях се сгъсти, сякаш гората ги обгръщаше с ледени ръце. Борбата за оцеляване, трябва да бягаме. Извика Даниел, но земята под краката им се отвори, корени се извиха като змии, опитвайки се да ги хванат. Георги падна, а корените го обвиха, дърпайки го към земята. Мила се втурна да го издърпа, но хриптящият глас се усилваше: вие сте за мен. Всички дърветата се наклониха, хвърляйки сенки като живи същества. От сенките се появиха фигури, съставени от клони, мрак и парчета кожа. Лора изпищя, когато една от тях се всели в тялото на Георги, а той изкреща с нечовешки глас: бягайте без него. Креща Даниел, като хващаше Мила за ръка и тичаха през гората. Нощта на викането приятелите се опитваха да намерят изход, но гората сякаш променяше пътеките. Сенките ги следваха, шепнеха им имена и най-съкровените страхове. Фенерите се гасеха сами, а студен дъжд започна да пада, не вода, а тъмна течност, лепкава като кръв. Не можем да спрем. Извика Мила. Те са навсякъде. В един момент Лора се обърна и видя фигурата от центъра на ритуала, стояща на върха на най-старото дърво. Очите й светеха като въглени, а от устата й излизаха хриптящи звуци. Последният вик е вашият. Дърветата се свиха, пътищата изчезнаха и те бяха обградени. Ужасът продължава, стените от клони и сенки започнаха да се движат поблизо. Даниел опита да удари едно от сенчестите същества с факела, но сенките се разпаднаха и мигновено се събраха отново зад тях. Нямаме избор, трябва да скочим през реката. Каза Мила, сочейки слаб поток, който минаваше през гората. Те се хвърлиха, но сенките след тях, някои с дълги ръце, други с лица от клони и парчета кожа, ги блъскаха и дърпаха обратно. Виковете им се сливаха с шепота на гората, която сякаш живееше и дишаше за сметка на душите им. Залезът на сутринта двама от приятелите, Даниел и Мила, бяха намерени на края на гората, бледи, изтощени и треперещи. Те не можеха да кажат какво се е случило, само повтаряха едно: никога не се обръщайте, никога. Георги и Лора така и не бяха намерени. Хората, които минават край гората, чуват странни стъпки, шепоти и викания през нощта. Старите хора казват: ако се осмелите да влезете в зловещата гора, тя ще ви приеме и ще ви направи част от сенките си. И до днес, всяка година на датата, когато приятелите са влезли там, гората се събужда и викът им се чува сред дърветата, понякога близо, понякога далеч. Но винаги страховито. След като Даниел и Мила успяха да излязат от реката и да се доберат до пътя,
те усещаха как всяка тяхна крачка е придружена от невидими стъпки, шепот и студ, който сякаш идваше от самата гора. Мъглата около тях се сгъстяваше, а въздухът миришеше на гнило месо и изгорели листа. Чувам ги, прошепна Мила, докато се вкопчваше в ръката на Даниел. Не спират, те не спират да ни следят, това не е нормално, каза Даниел. Гората, тя диша, точно тогава от сенките пред тях се появи малка фигура на дете, облечено в изцапани дрехи, с лице, покрито с белези. Очите му бяха черни като бездна, а усмивката зловеща. Искам да играя, шепнеше детето, докато се движеше по странен, неестествен начин, сякаш скачаше във въздуха. Даниел и Мила се опитаха да го заобиколят, но всеки път, когато променяха посоката, детето се появяваше отново пред тях. Студен ужас ги обзе, усещайки, че времето и пространството в гората вече не следват правилата на реалния свят. Срещата с стареца точно когато мислеха, че няма спасение, пред тях се изпречи старец с дълга бяла брада и черна мантия, който седеше на изпочупен камък, държейки странен жезъл. Вие сте чужденци в моето царство, каза старецът с дрезгав глас, който сякаш идваше от самата земя. Но, може би, имате шанс, ако преживеете изпитанието. Какво изпитание? Попита Даниел, усещайки, че ръцете му треперят. Вижте, старецът посочи с жезъла към сърцето на гората, там е вечният кръг на сенките. Трябва да влезете и да издържите, или ще станете част от него завинаги. Мила се сгърчи. Не можем да го направим, вие нямате избор, отвърна старецът. Гората е жива и гладна. Вечният кръг на сенките. Двамата приятели влязоха в по-тъмната част на гората, където дърветата бяха изкривени и сякаш тънеха в постоянен мрак. Сенки, оформени като хора, животни и чудовища, се движеха около тях, докосвайки ги и оставяйки ледени белези по кожата им. Трябва да запазим спокойствие, прошепна Даниел, докато се опитваше да избегне сенките. Ако се паникьосаме, те ще ни погълнат. Мила чу шепот зад себе си, идваме за теб. Тя се обърна и видя как сенките се събират в огромна форма на човек, чийто ръст беше 10 пъти по-голям от тях. От устата му излизаха звуци, наподобяващи кръвожаден смях. Не, прошепна Мила, но сенките вече бяха обградили двамата. В този момент старецът се появи отново, криейки ги със силата на жезъла. Времето тече, каза той, трябва да преминете през последната порта, където сенките не могат да ви достигнат, но цената е висока. Последната портата се оказа стар храм, наполовина погълнат от корени и мрак, със стени, покрити с изсъхнала кръв и дребни надписи. Въздухът вътре беше тежък, а стените сякаш пулсираха. Влезте бързо! Креща старецът, докато сенките започваха да разкъсват околните дървета. Вътре, в центъра на храма, стоеше камък, който светеше с бледо-червено сияние. Старецът им каза, докоснете го и оставете гората зад вас. Но помнете, част от вашата душа ще остане тук завинаги. Даниел и Мила се погледнаха, знаейки, че нямат избор. Те докоснаха камъка и изведнъж бяха озарени от ярка светлина, която изрита сенките навън. Бягството и последствията, когато се събудиха, бяха на пътя извън гората, но чувството за студ и шепот не ги напусна. Старецът беше изчезнал, а гората отново беше тихо, но сега те знаеха истината. Няма връщане, каза Даниел, усещайки как част от съзнанието му остава там, част от нас е там завинаги, добави Мила, гледайки сенките между дърветата. Местните хора никога не чуха отново за приятелите в гората, но през нощта се разнасят странни викове и шепот, напомняйки на всички, че зловещата гора никога не забравя. И до днес, ако се осмелите да влезете там, може да чуете двама души, които тихо прошепват за спасение, докато сенките се движат около вас и чакат следващите непоканени посетители. А сега харесайте, споделете, коментирайте и се абонирайте за канала.